Дай! Познат ли ти? Жо. Или на Никола, Да. От Николата. Това е клипа, това е колелото на Никола от Together Никола Коков. Може монтажистът така да сложи клипа на спадането отново. Давай. Дай тук да са. Добре, само може да продължа, моля. Не можеш да продължиш. Абе, то мина време, бе, какво да продължаваш? Виж какво намерих тук, е. Ти познато ли ти? Не знам дали е моето, брат. Я ми покажи триъгълника под ти. Къде? Малкият триъгълник. Фолирано ли е цялото? Да. Да, значи е моето. Сега обсъждаме какво му е смеял, както го е купил. Поддържайте си колелета, защото иначе ще ме предадат. Шефа! Ти каква си шматка? Това нормално ли е за вилката? Аз и само тук съм. За това колело. Защо си тук заради нас ли? Не, имам апартамент тук. Я тебе, какво правиш? Какво правиш? Чакай, пак го хваните. Браво, много силно. Евала, много кара. Много яко е! Перфектно от къде? Не, момче, шарените гуми къде? Искам само да кажа. Газито кантари без ръце и падна зад мене и не можахме да го снимем. Ма ти спря точно зад мен и аз не можах да фана спирачка. И там имаме още едно момче, което падна доста сериозно. Снимахте ли го? Не! Кой направи по-по? Симак? Най-нахалните ще получат стикери последни. Така, ето нали ви направихме списък по-рано. В този списък всеки един си има ред и номер. Аз ще викам по имена. Се качвате по 5 човека, като първите 5 ще кажа да се подготвят. Застават 5 човека тук готови с каски и колелета. След като минат, казва на следващите 5 да се подготвят. Разбрахте ли? Да! Първите 5. Богдан Калайджиев, Димитър Русев, Атам Мехмед, Атанас Димитров, Костадин Петров. Готов ли си, Богдане? Давай.
аз давам 2 точки. Ти колко точки даваш? 2 точки, така за показво. Ти колко точки даваш? Една. Виж, ама 3 точки. Димитър Русев, давай! Три точки му давам. Ти колко точки даваш? Симака е най-суровия. 3 и 1. Как пише 3? Ти си Костадин Попов? Да. Добре, Костадин Попов, дай. Започвам ли? Да. Браво! Той последната беше инсейн. Много хубав махендър направи накрая. Аз дам 8 точки. Аз дам 9. 9 точки. Добре. Той мисля, че е най-доброто представя. Да. Кой е това? Масимо Андреев. 10 Мисля, че това заболя. Добре ли си? Ай, second, first try. Бързо, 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 бързо. Когато си готов, тръгвай. Браво! От кой град си, бе? Ботевград, на 2 часа път съм. Заради това, че си от Ботевград, сега няма да дойдем в Ботевград. Заради те. Що? Защото ми слушаш, ще разваляш дисциплината. Ай, слизай долу. Ама те? Ами и те ще следват, като те видят, че ти си слязал, бе. Колко точки ще му дадем на това дете? Ами дай ми 2 точки за старането, защото Аз ще му дам 3 точки за старането, защото се удари имаш желание. слабините. Аз дам 0. Трябва ли да... Колко точки давате? 7 точки. 7 и аз. 7. Давам 3, защото направи уипа, мога на ден. И аз давам 3 точки. Дай, мойче. Колко му даваме? 2 точки. Всеки заслужава 5 точки. Да, и аз мисля, че 5 точки му е ферено. Ай, 3, аз давам 3. Добре, 5 точки. Кой си ти? Атанас Коли. Шест точки давам, да. Това е Наско, нали? Наско! На колко си години, бе? Браво! Ева! Аз му давам 8 точки. Аре, сега си вземам най-лошия, вие нарочно го правите.
О, има рампи! О, знаеш как ще го прелитя сега? Ма да ни дой някой влак. Оп, оп! Ама много на човка го приземих. Трябваше да го флатна и тук с двете. Долу. Дай кава, за тебе съм. Снимам. Оле, аз го флатнах. Брат, аз направо са флатнах вече. Дай кава, давай. Той път засилена мърша. Шмикерето. Долу, на втората долу. Аз паднах и тук долу. Шмекери. Лети са. Всичко се пребрало. Мале, как загубих пътя по едно време. Минах там на магия. Айде, оп! Оп! Щупих си врата. О! Добре ли си? Давай.
Снимай! Браво, бе! Беше много яко. Как си шибнах средното. Точки 5. Ама имаше лакендър, да му 7. Ще направим една невидима линия, която никой не трябва да излиза от нея. Всички ще влезем там с колелетата. Като кажа старт, всички почват да карат по техния си начин. Каква е целта? Да пречите на останалите да карат колелото. Няма да се блъскате, само ще им сечете пътя. Който остане последен без да е стъпнал на земята, печели. Който стъпи на земята, отпада и трябва да излезе от невидимия кръг, за да не пречи на останалите. Точки!
се блъскате в Всичко е позволено. Чакай! Има видео. Дайте да видим видеото. Yes, there's some follow through. Watch his boot. It just brushes the side of Nat Phillips's leg. I don't think that's a penalty. Actually, we've had a couple of these in recent weeks, haven't we? We have. The Balbuena one. Correct. Любо е победител. Виж! Любо печеля! Браво, Любо! Вар системата работи. Ти беше много бързо, аз не мога толкова. Аз може не мога да се прибери. Много обичам да бия деца с брони. Готови ли сте? Старт! Едно, старт! Стой! Да направим едно бързо байк чек. Слушам. Давай. Slash SE 2023 година. Почти всичко му е електронно. Има електронен шок, електронна вилка. Между другото, ви сега не сме показвали електронна вилка и шок в канала. Да. Ти ще е за първи път. Яко. Има също така електронен тренажор. Спирачките са SRAM Cold Bronze с DT Swiss карбонови капли и карбонов бар. Добре. И рамката изцяло карбонова GX електронно скоростна система. Опс, батерийка отдолу. С подпис от Together на батерията. Добре. Искаш ли да обясниш нещо за настройките на вилката на шока? Общо взето всичко е като обикновена вилка. Може да го правиш през приложение на SRAM. Може да си го настроиш цяло. Плюсовете на това са, че при скоци имаш много добре ти изчислява всичко. Преди скока ти затваря окачването за максимална скорост. След като вече скочи скока, във въздуха го отваря за приземяването. Наистина ли? Да. Също така при катеренето, също кога... Това е много силно. Знаеш, че не съм проучил чак до така степен. Аз чух, че има някакви такива променливи настройки в движение, ама не знаех, че чак така... Разбира кога катериш, кога си нагоре, надолу. Това е много яко. И също така зависи от на каква настилка караш. Дали има леки балбунки, малки балбунки, ти определя изцяло... Тоест, че окачването е автоматично. Да, автоматично. Но тук, като го цъкнем това, сега на автоматично.
като цвет зелено, сега става ръчно и е цяло отключено. И доколкото знам, в приложението имаш анализи на всяко едно каране, може да ти направи, примерно да видиш кое, как е работило, което нали, може да помогне за настройката и по-прецизното и точно нали, докарване на стойностите. Я багажното отделение. С инструменти. Силно, силно. Те са оригинални ли са, да, Бонтред? Да. Ето е, колелото има тулчи на форс, има 6 грамче, 6 мм има QR за отзади, да може да се развие гумата. Нали те? Да, и адаптер за метил. Скоростната система е SRAM GX, пак е електронна, между другото. Има MRP водач. Мале, ти изглежда много сериозно. Да. Ставам фен вече на електронното окачване. Добре, със здраве си го караш. Благодаря. Колко струва? Но, не казвам. А трябва. Аз да напиша ли колко струва? Добре, може. Добре. Тя става. Не е толкова струва. Луда работа, в принцип, е много яко нещо. Много начин да караме брутално. Да, ако си фен на спорта и се занимаваш и искаш да пристъпиш към по-професионално, трябва ти. Трябва ти. Айде на подо. Не остава без ръце. Браво, много сериозно. Видя си живота на лента. Аз, честно казано, съм много впечатлен от децата тук. Всички са с екипировка. Дисциплината е нормално, все пак са деца, но смятам, че измежду другите градове тук са най-подготвени. Много ми хареса дърт джамповете и като имаш предвид, че хората казват, че той са неподдържани. И въпреки това изглежда супер на фона на какво? На нищо, което имаме ние във Варна. Срам! Хопич, какво правиш, бе? Какво си позволяваш, бе? Хопич, какво си позволяваш, че? Своеволя? Това не е позволено. Ти си по принцип моралист. Как е? На зелено пресичаш? Не е позволено да пресичаш на зелено върху колелото, камо ли на една гума. Дай да изтегнем за гриповете. Има... Чакайте! 15 човека са участвали. Добре, ето така ще изберем някой на случайен принцип. Просто на шано, ето, без да гледам. Къде? Ето ме, в средата. Златко и Лев. Той не е тука. Аз ще му ги дам. Аз съм на път към тях. Добре, как се казваш? Калуян Пехливанов. Еги, не, адрес. Сега Номер е лична карта. толкова лична информация не давам. Кой спечели гриповете? Златко и Лев. Честито на Златко. Само да не си му ги дам. Някой друг иска ли му се подписам някъде за последно? Аз искам да ти дам един подарък, така малко по-просташки. Две капачки с формата на пиш. Аре, какво произведи? Той човека му стана лошо, си тръгна, ама... Той ги принтира, да? Аз взема още 200 за днеска, ама станаха на перо. Това е новото любимо нещо на Калин. човек. Слагам си ги на колелото веднага. Добре, сега, виж ли тук най-сериозните са останали? Да ви дам аз малко бонуси. Like, subscribe, всичко, together, like, subscribe.